Аре бе, мъжки. Давай сега да видим тук големите скали. Как ще се прибием? Тук виж някакви бокуци има. Някой си е сменял маслото. Какво? Еми, малко е. А малко не бегом. Тук някой е пил бира. Оле, как му опадна. О. С тези обувки не е много хубаво. Може би...